Здравейте, млади и почти млади ученици! Ние сме Eagle Science School of Applied Sociology of Law и ви каним да използвате нашия опит. Представяме на вашето внимание курсовете от раздела Социология на правото на бизнес организацията. Социологията на правото има за цел да изучава правното поведение на човешки групи в обществото. В тези училищни курсове ние фокусираме вниманието си върху конкретна социална група бизнес предприятието и неговата социална среда в рамките на закона. Обясняваме неговото правно поведение, следвайки общия социален подход на социологията на правото, разглеждайки го като социална група. Като социална група бизнес корпорацията е позиционирана в политическата, икономическата, културната, традиционната, религиозната, моралната среда на обществото. Като предмет той има своята организационна специфика. И от двете страни външно и вътрешно, тя съществува в правната рамка със своите правни норми и процедури, и със своите правни субекти. То комуникира с всички други социални групи, всяка от които се съобразява с вътрешни и външни правни норми и има такова правно поведение. Организационно поведение, връзка между право и културни норми, обществени нагласи и правни норми, еволюция и конфликти. Роля на правните институции в социалния контрол и управление. Ето само малка част от темите, уроци, по които можете да намерите в този раздел. Имаме курсове по такива практически предмети на социологията на правото след COVID-19 като бум на частната сигурност и нарушения на правата на човека, сътрудничество между публичната и частната сигурност и правата на гражданите, общественото възприемане на приватизацията на обществената сигурност, случаят с Канада, и на тази поредица от курсове, базирани на данни от първични вътрешни изследвания, биха могли да бъдат от практическа помощ за частните охранителни фирми и всички заинтересовани страни, които възнамеряват да наемат и изнасят услуги за сигурност. Нашите курсове в категорията Закон за неприкосновеността на личния живот и заетостта осигуряват основно разбиране на различните правни рамки и бизнес практиките и проблемите на предприятията във връзка с защитата на личната информация на служителите в контекста на аутсорсинга и инсорсинга на човешки ресурси. Курсовете са полезни за служителите и бъдещите служители, особено за тези с международна трудова мобилност, тъй като те трябва да са сигурни, че се записват на работно място без риск. Например, курсът защита на личните данни на работниците в малките и средни предприятия разглежда бизнес практиките и проблемите на предприятията във връзка с защитата на личната информация на служителите в контекста на HR аутсорсинг и инсорсинг. Контекстът на курса е международен сравнителен. Имаме поредица от курсове предоставяне на услуги в бизнес организации във времена след COVID-19. Те са за иновативните практики за осигуряване на фирми по време на периодите на възстановяване на печалбите от COVID-19. Те включват много практични аспекти на инсорсинг на неоперативни задачи, осигуряване на управление, предоставяне на физическа част на сигурност, IT осигуряване на IT сигурност. Имаме поредица от курсове предоставяне на услуги в бизнес организации във времена след COVID-19. Те са за иновативните практики за осигуряване на фирми по време на периодите на възстановяване на печалбите от COVID-19. Те включват много практични аспекти на инсорсинг на неоперативни задачи, осигуряване на управление, предоставяне на физическа част на сигурност и осигуряване на IT сигурност. Нашите курсове за аутсорсинг и инсорсинг в здравеопазването обясняват спецификата и практиките на инсорсинг и аутсорсинг на неклинични и клинични задачи в здравни предприятия и организации, като например, малки първични здравни услуги, спешна медицинска помощ, спешен транспорт, услуги за бърза помощ, психологически услуги, медицински диагностични услуги, услуги за медицински тестове, инсорсинг и аутсорсинг на здравословни и безопасни условия на труд, инсорсинг и аутсорсинг на финансови услуги, наемане на персонал и инсорсинг и аутсорсинг на заплати. Инсорсинг и аутсорсинг на хранителни услуги, инсорсинг и аутсорсинг на поддръжка на сгради, инсорсинг и аутсорсинг на транспортни услуги, инсорсинг и аутсорсинг на услугите на кол-център. Имаме курсове по такива практически предмети на социологията на правото след COVID-19 като бум на частната сигурност и нарушения на правата на човека, сътрудничество между публичната и частната сигурност и правата на гражданите, общественото възприемане на приватизацията на обществената сигурност, случаят с Канада, и на тази поредица от курсове, базирани на данни от първични вътрешни изследвания.
Биха могли да бъдат от практическа помощ за частните охранителни фирми и всички заинтересовани страни, които възнамеряват да наемат и изнасят услуги за сигурност. Ние сме Eagle Site School of Applied Sociology of Law и ви каним да използвате нашия опит. Представяме на вашето внимание курсовете от раздела Социология на правото на бизнес организацията.